Никай. Добрият вкус и качество – традиция за вашата трапеза. Започнете вашето утро с чаша ароматно кафе Бянко и Неро. Здравейте, уважаеми, точно 10 е, стартираме седмицата. Аз съм в компанията на целия екип, разбира се, и най-вече Дани Георгиева до мен. На стартова позиция сме, Дани. Да, здравейте и от мен на стартова позиция в понеделник. Естествено, заредени и така в добро настроение, за да изминем цялата седмица заедно с вас, сутрин точно 10. Заредени и към петък леко разредени. Или държим... Еми гледаме да държим до петък, ама трудна работа. Не е лесно. Разбираш, че е лесно, когато е приятно и когато си твърде, твърде добър в това, което правиш, просто го правиш с лекота. Така е, Стефане, така е. Виж как се нахъсваме. Не, и аз за теб, да. Дани, днес голям празник отбелязваме у нас. Деня на Великомъченица Параскева, известна още като Света Петка. Всъщност, основният Петков ден, мисля, че някъде лятото беше. Това е някакъв зимен вариант. Такъв. Зимен Петков, нали? Да. От тия имена, които коментирали сме с вас, уважаеми, че по 6-7 пъти си празнуваме. На нас празници ни дай, ние сме народа с празниците. Покровителка на жените е Света Петка. Така че косвено, може би, че си празник, нека да те закриля, Дани. И нейният образ носи щастие в къщата, както и предпазва от манията по дявола. Така че виждате го като на икона, може да си я сложите някъде. Т.е. като икона изографисано, може да си я сложите някъде вкъщи. Аз не знаех, че така изглежда Света Петка. Виждал съм тази икона, но не знаех добре, че отстрани изписват. Ами нека да поздравим всички с имената Петко, Петка, Петкан, Петра, Петрана, Петрина, Паруш, Кева. Чувал ли си и те днес? Паруш и Кева. Да, и те днес празнували. Еми, живи здрави. Поздравяваме всички, които празнуват днес. Аз лично искам да поздравя Петко Аврамов, който е наш колега от Национален фолклорен ансамбъл България. Да бъде здрав, усмихнат и все така в пълните си сили по концерти. Добре, честит празник и от мен. Аз мога да поздравя Петко, с който бяхме заедно в Big Brother, защото сякаш за друг Петко не се сещам. Еми добре. Петко Димитров. Да. Жив и здрав. Даже мога да опитам да направим една жива връзка в третата част на предаването ни с него, сами хрумва. Да го видя какво е, защото няколко години сме скъсали връзка. Схем да го поздравим от ефира. Ето, готова работа. Да, знаеш ли, че всъщност Света Петка се смята за закрилник на дома и на семейството, както ти каза, освен на жените, на дома и на семейството. Тя е покровител на раждането и плодородието, както при хората, така и при животните. Всъщност има някои, които вероятно вече в днешно време изобщо не важат, някои поверия, които се спазват на Петков ден. Именно, че на този ден, ако грее силно слънцето, то зимата ще бъде тежка и сурова. Днес слънце аз видях, грееше се силно, докато идвах насам. Силно, ама беше 7 градуса. Да, само че имаш слънце. Да. Нали, не ти е така неприятно, обаче пак си мисля, че зимата ни няма да е сурова. Така че нещата се разминават, може би, с времето. Аз слушах един анализ, такъв по-дългосрочна прогноза, че тази зима ще бъде много по-снежна от предните 2-3 зими. Снежна? Много сняг ще имаме, да. Добре. Сега не знам дали ще познаят, но гледам, че познават. Даже вече в прогнозите виждаш, че казват в колко часа ще завали. Да, наистина го казват. Да, абсолютно. Съгласна съм с теб. А всъщност, ако завали сняг сега около Петков ден, което пък на мен не ми се струва реално, сега няма да завали, да. Явно на времето и по това време е падал сняг, случвало се. Тогава се очертава да бъде зимата много... Мека ли? Мека, добре. Точно така. Почват сгледите на този ден за годежите, започва сватбения период, едно време, говорим сега. Според мен няма такъв период. По-скоро е само лятото. Когато иска се жени, който когато иска, да, естествено. Чакай, преди това имаш срок за да се ожениш. Еми, до сега е била работа. До сега е бачкане, До сега е многото работа. От днешния ден се, всъщност е края на лятото и на работата на полето. От тук нататък се прибира реколтата, така че нямаш много време за сватби. Сватбите са били... Отиде си лятото, идва есента. Да. Вишак не пея, защото горе Алекс Божев
ще почне ти кръщи в сушелката. Еми, случва се, да, някой път. А тук и за този празник се казва, че е обичайно полазването. Знаеш, за полазването сме говорили и друг път. Говорили но сме, за мен е, само за мен този обичай е най-гнажден. Не знам защо и тук на Петковен. Това означава, който ти влезе пръв в къщата, така да ти върви годината. Нали, само че тук, не знам, както и да е. Има го, правили са го преди години, обръщали да, са сега внимание. Вече никой не ти влиза в къщата. Особено рано сутринта ми. Ти излизаш, къде кой ще ти влезе? Ти трябва да чакаш чак до вечерта, пък поверието е който пръв сутринта. Еми, да, поверието не са каквото бях. Да. Различни работи, само ние сме едни и същи. И всеки денечен ден от 10 до 11.30 в ефира на Национална телевизия BG+. Това е плюс, не е кръст, да обърна внимание. Има интересна теория, между другото, така, за разширението плюс. Отзад, но ще ви обясня друг път, когато може би ще направим едно предаване за телевизията. Не е лошо да представим хората, с които заедно изграждаме това предаване, да се знае, нали, кой е екипа, който стои за това нещо. Какво исках да кажа? Казах, че всеки ден от 10 до 11.30, мисълта ми още е малко хаотична. Повторение имаме от 18 часа, така че ако сега ви се налага да излезете, разбирам, че с трудност ще се отделите от екрана, но в 18 може пак да си ни пуснете и да видите очарователната Дани и да чуете какво ви е приготвила за днес. Малко прескочихме така какво ни се случи уикенда. Веднага се поправим заради Гери Дотанова през почивните дни, събота и неделя. Да. Аз имах личен празник, знаеш, баща ми отбеляза, той беше четвъртък рожденик, но го отбеляза петък вечерта, за да можем така да останем по-добре. И как мина празника? Хубаво ли беше? Да, добре, хубаво. Хапнахме на маса. Бяхте ли ме интересува? Да, той изпия някакво песни, обича много да пее. Заедно с един наш приятел Коко, който ще го покана за гост, между другото. Той е... Заедно с баща ти? Ами, баща ми вероятно ще откаже, но мога да ударат тук една песен от ефира. Аз лично ще бъда така много зареден. Да, ще бъде готино. Но да не го превръщаме в такова твърде лично, нали, преживяване. Да поканим първо само Коко, който си е музикант на високо ниво, награден с Златен Орфей, композирал за много от големите ни изпълнители. После, разбира се, всички знаем за супер, супер неприятния изненадващ инцидент, при който, за съжаление, загина Кирил Меричков, едно от големите имена в съвременната ни музика. Който успял да почине, който успял да посвърши някаква работа, понеделник... Да, не в този смисъл, да. видях реакцията. Разбрахте. Сега... И аз имах хубав уикенд, да, мога да ти кажа. Беше така, хем мислих, че ще почивам, хем не се случиха много нещата с почиването, винаги, нали? Винаги така се случва, когато се настроиш, но всъщност бяхме събрани за един проект с ученици на дъщеря ми. И беше много любопитно, защото второкласници се наложи да правят цяла презентация на компютър. Не се наложи да рисуват, да изобретяват нещо, да мислят, да... Не, че не мислиха. Времената се менят, да. И аз това се замислих и си казвах, ние тия неща ги правихме седми клас. Ние опъвахме ни канапи прежди. Ами да, плетеш нещо или правиш реване и го носиш в училище, нали? Реване въобще не обичам. Еми не обичаш, ама си правил там по трути техника. Достатъчно са другите неща, които ни носиш. Реване, да, мокър хляб. Достатъчно е другите неща, които не ни носиш. Разбрах. Просто го казах малко по-бързо и прозвучах като ни. Ами чакай, аз си го повторя. Понякога да, така минават нещата. Променят се, Дани, нещата. Много, много. Очевидно в образователната система, но тя следва някакъв ритъм, който и от самите деца, и от обстановката идва. Нали, това не се налага някъде отвън. Очевидно могат да реагират по този начин, могат да го направят и го правят. Беше ли дъщеря ти активна и доволна от изпълнението? Да, беше. Да. Еми да се чувстват добре, да, стискаме палци. Да развиват умения. Да, така е. Една новина, която на доста места срещнах, но ще я кажем и ние, разбира се, защото тя е тя е актуална и тия неща нямат давност. 6-метрова скулптура на Богородица ще пази красив наш град. За разлог става въпрос. Внушителна мраморна скулптура на Света Богородица с младенеца беше открита в китния наш град Разлог. Виждаш кадри от там, виждаш официално освещаване от местната църква. Тя е в центъра на кръглото кръстовище при болницата в Разлог. Позиционирана е близо до болница, за да помага и на пациентите. Знаеш, че когато го закъсаме, се уповаваме. Тя тогава сякаш най-силна става вярата ни. Както и на всички жители и гости, разбира се, на града. 6 метра е висока.
Нейният скулптор се казва Асен Ботев. Тук виждаш и официални лица на откриването, кмета и хора от общината, както и представители на местния бизнес. Отново за закрила на семейството говорим и душевната чистота на неговите членове. Покровителка на майките и бременните жени, както и Света Петка. Те явно всичките закрили това. Между другото, аз до около седмица очаквам вече вкъщи да се появи бебето на Мари. И нетърпеливи сте вече? Ами, да, нетърпеливи, не знам дали е точна дума, но има притеснение, има вълнение. Да, вълнение. Има такова, да, има 100% лека досада към нея. Нали, с средовното, как си, какво става, какво такова, тя не може си, нали, поеме си въздух и добре ли си? Да, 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 да. Да, по-спокойничко, ще го караме. За статуята отново да кажем, 112 години от освобождението на града бяха отбелязани, имаше литургия, имаше честване, официално отбелязване на тази дата, а след церемонията имаше концерт-спектакъл на ансамбъл Българе. Програмата завърши с празнична заря. Значи, основната атракция е откриването на статуята и изпълнението на ансамбъла. Да, точно така. Хубав празник, да, и хубав, да, хубаво, да, честване. Както изобщо казах, на нас празници ни дайте. Е, да, празници, да, ни дайте, а пък на европейците им дайте овче сирене българско, защото... Да, ама не е лошо, нека да го се оценявам. Никак не е лошо, да, сега слушай, ще ти разкажа малко за българското овче сирене. Може да донесеш пълно парче сирене? Еми, нямах. Добре. Как? Разбирам, както и да е, то става все по-търсено в Европа, Стефане. Франция иска българските агнета за своя пазар изобщо. Това всъщност разбраха над 90 български фермери, които са посетили най-голямото животновъдно изложение на Стария континент, което се проведе преди около седмица във Франция. За да е модернизирано овцевътството във Франция, местните животновъди са направили нещо много просто. Сдружили са се в кооперативи. Това, което ние не правим. Реално. България... Има и тук кооперативи, но твърде малки, твърде локални, на местно ниво. Така, кооперативът във Франция решава най-големия проблем всъщност, който имат българските животновъди, а именно бюрокрацията, която никой от нас не харесва, не само животновъдите, а и те. Обсъдена е възможност за кръстосване на френски месодайни породи с български млекодайни овце, което би било полезно и за двете страни. А всъщност се оказва, че нашите овце дават и от двете по много. Да. Нали? Което за французите е изключително важно, и не само за французите. Знаем, че в Германия е най-голям износ на овче мляко и изобщо. От нас ли? От България? От нас, да. Аз не знаех, от България най-големия процент е в Германия, който отива в Европа. Обаче, гледай, не дойдат тия кооперативи да кажат, дайте да развием тази порода и у нас, дайте съвместно нещо, елате тук да обучите или нещо от сорта, нали, да вземат цялото ноу-хау, искат веднага готовия продукт да вземат. Което не е лошо, защото ние правим продажба. Така, да. Но... Само че, реално, 80% от цялото производство в България на овче мляко, сирене, така, продуктите се изнася в Европа. 80%. Само 20% за нашия пазар. Само 20% са за нашия пазар и то е... И те затова, като бяха направили едни проверки от Агенцията по безопасност на храните, и в сиренето и в млякото имаше всичко друго без сирене и мляко. Да, нали? Да, да. Имаше от 15 марки една, примерно, която имаше някакъв процент истински. А блъскаме тук, ядеме стереопори и някакви заместители и кой знае какво. Абе, има и хубаво, между другото. Аз съм попадал на много хубави овчи сирена. Има много, зависи, да. Може би къде ще го намериш, откъде ще го потърсиш. Да, и то от такива, не от тия най-популярните производители. Може би по-малки мандри, по-малки ферми. Мандри, да. Да, има такива, които си държат на реномето и предлагат качествен продукт, а пък капацитета, който има цеха там или фабричката, не е такъв, че да мога да изнасяш. Така че, слава Богу, има и такива производители, чиято качествена продукция, да, остава за нас. Да. Сега нещо, което аз не мога да се сетя да съм чувал преди, сега ще ти споделя, но в едно врачанско село, Мраморен се казва то, не знам точно къде се намира около Враца, макар че района го познавам сравнително добре, там, знаеш, между Мездра и Враца е единия от пчелините ми, откриха нещо, което мога да кажа, че няма аналог, безплатен магазин. У нас, добре. Да. Сега за хранителен става въпрос. Магазин, по принцип, самата дума я свързваме с... Покупка. Покупка, точно така, място, на което даваш пари, за да получиш някаква стока. Нали? Така е, да. А тук обаче не даваш нищо, т.е. не даваш пари,
можеш да вземеш това, което ти харесва, нито лев не дължиш mm-hmm. от магазина, но можеш да направиш добро и да оставиш, например, дрехи, които са ти ненужни. Ама много добре. Ами да, някакъв, така звучи ми, но... някакъв вид бартери, такива, малко такава търговия на разменни начала. Сега, тук важно да се отбележи, че в тия инициативи, в тия програми, можем да го кажем преди, знаеш, имаш и с книги, имаш и с отново с хранителни стоки, пред магазин за хранителни стоки оставяш нещо. Примерно, трябва ти един хляб, ти купуваш два, един го оставяш отвън за човек, който има нужда. Не е целта да си освободиш гардероба и да си изхвърлиш старите парцали и такива ненужни неща. Не, нали? Да, все пак ясно. Тия неща отиват при хора, които имат нужда от тях. Ами да, и са хора като човек като теб, с края на краища. Абсолютно. Нали, това, което даваш, трябва да бъде на ниво. Гали Йорданова се казва дамата, която е била първия клиент на такъв посетител на този магазин. Взела си някакво блузи и панталон и това е доставило радост, защото дамата, така можем да кажем, че е суетна, иска да се облича хубаво, но няма възможност, тъй като е вече пенсионер. Друга дама пък е решила да не вземе, а да остави нещо на рафтовете. Цветана Ангеловска, за тя, тук имената са ни посочени. На доброволни начала хората от селото са ремонтирали помещението, направи с тия рафтове, които видяхме. Всеки е дал труда си, материалите Право. Си, да. Ако имате нужда от нещо, си вземете. Ако имате в повече, оставете, видяхте. Много като лозунг, да. Ами да носе поразработа това нещо. Сега в края на краища в село Мрамора, аз не знам колко хора има, но те ще се извъртат по един-два пъти. Та инициатива... Нали? Може оттам да минава път, да, който да мине е другаде. Основен. Да мине другаде или пък да, ако има поток, права си, ако просто минава. Просто може да минават различни хора. Сега аз обаче ще ти говоря за един наш езовир, който ни прославя на Балканите. На Балканите. Попееш ли? Да. Така, става въпрос за язовир Калин, който е най-високо разположения такъв не само в България, а и на Балканите. Ето виждаш го, язовир Калин. Да. Намира един се от седемте рилски е това, нали? Да, намира се в Рила и е всъщност е първенец, както ти казах. Построен е през 43-та година. За щастие, той не кара земната ос да се върти по-бавно или по-бързо. Като китайския, да. Като китайския. Пътеката, по която се стига до него, минава през хижа Иван Вазов, но започва от село Пастра. Като общата денивелация, която трябва да се преодолее, 1700 метра. Може да се премине и с такъв автомобил, който как се казва? Високопроходими автомобили, може и пеша. Освен, че е най-високо разположения в родината ни, язовир Калин и е един от най-красивите кътчета в Рила. Дали не беше Калин ябълката на раздора Бер Грилс, където си беше палил огньове? Не мисля, че беше. Не беше Калин? Не. Помниш той? Да. Той беше в Родопите. Така ли? Да. Аз мисля, че тук някъде беше. Така, да сетих се за този не инцидент, но... Като анекдот. Така да е, да. Като легенда върви. Така. Ама то е реално, нали? Знам, да. Какво си беше пекал жаба там нещо? Риба ли си беше? Нещо си е намерил, фанал си. Изпекал си. Това е Бер Грилс. Да, в близост до язовир Калин се намира язовир Карагьол. Двата язовира са свързани помежду си на принципа на скачените съдове. Така че... Един е прелив в другия. Така, Калин, що е по-висок, той е прелив в Карагьол. Да. Карагьол, какво означава? Черна вода. Гьол, да. Черена дупка. Гьол, не, да, добре, чер... вода му. Да, ама не е вода. Може би е тъмна. Тъмна, да, кара тъмна си вода. Е черно. Да. Сигурно някакъв дълбок. Абе, кой знае какви... То там е забранено риболов, въобще вмешателство, зарибяване. Дали някакъв живот по-такъв непознат не вирее вътре? Ти пък се... Допускам сон до 80 кг, нали, някакви такива. Явно нещо подсъзнателно, имам някакъв страх от такива. Ще взема една мини подводница и ще отида да изследвам Калин. Та да ме пишат и мен по новините като Бер. че съм развалил там местната флора. Да снимам. Ето го, той беше във водата. Е, браво, така ли че има на Хендриш? Не. Веднага скачам и аз. Да, така да, те ти са ледени води сигурно. Говорихме, по какъв повод говорихме за еднорог миналата седмица? Не си спомням. Не помня. Да, имаше и интересни картинки. Ще ги намеря да ги покажем и на зрителите. Сега обаче вдъхновението за митичния еднорог се завърна от ръба на изчезването. Значи все по-малко се говори. Аз между другото имам една пауърбанка във формата на еднорог.
Може би да, някой от децата, като е била по-малка, трябваше да взема тук да нагледа какво е еднорог, но това е кон с рог. Не е това, което виждаме, но би могло да изглежда и така. Така, твърди се, че дългите рога на арабския орикс, известен още като бял орикс, това виждате в момента на екраните, заради блестящата си бяла козина, са вдъхновение и са първообраз на приказките за митичния еднорог. Да. Гляй колко е готино. Почти на ръба на изчезването, казахме. Бялата козина на ориксите е изключително адаптивна. Наистина, величествени животни, тия рога на мен изглеждат повече от метър дълги. Те доста големи изглеждат тия животни. Доста опаснички, да. Да. Така, за козината да ти кажа. Значи, изключително адаптивна към околната среда и така отразява слънчевата светлина, за да се охлади в жегата. Тук знаеш, че са зверски градуси. Даже виж какво яде то. Почти как си набавят храна, знам, тези съхнали треви. Но се чувства съвсем добре при температури дори 55 градуса. Виждаш, до 70 кг тегло достигат. Тук виждаме мъжките как се дуелираха. А какво е това? Това е първообраза на... от тук, животно е взето, да, как би изглеждал един еднорог. Точно така. Да, просто те са създали. Такава перлена, лъскава козинка, нали? Сещаш как, да, как да, се отразява. Да. Някога... И пръцка да ги. Така ли прави? Mm-hmm. Тук не виждам. Не знам дали тука го имаме. Тук няма да видим, не знам дали го имаме като, като кадър. Някога е покривала страхотна територия от Египет до Йемен, но през 70-те години на миналия век, 50-ти на години от сега назад, е класифициран като изчезнал в дивата природа, тъй като прекомерен лов. Тия рога, които видяхме тук 75 см, са желан трофей от ловци и направо е подложен на изтребление. Но пък това дава, разбира се, обратен тласък за опазване на животното, развъждане на вида му и повторно въвеждане в дивата природа, не само в резервати. Изключително добре се адаптира. Сега не са много, малко над 1200 са въобще съществуващите към днешна дата в дивата природа и между 6 и 7 хиляди, които се отглеждат в заградени пространства. Добре. Не само зоопаркове, ами тук, реално, паркове, да. Нали, такива някакви кошари сигурно им правят, които са с площ хиляди декари, разбира се. Пак казваме, че продължава незаконния лов, продължава да си е желан трофей. Така, че... Но както и да говорим тук, че един от видовете може да бъде спасен, да не изчезне. Може да бъде спасен и може да продължавате да си представяте как изглежда еднорога. Значи, така би изглеждал, само че не с един, с два рога отгоре на черепа, а с един на носа. Не знам защо е на носа. То е на челото му по-скоро. На носа е на носорога, да. Тук е, на челото е, да. Тук, аз седих за картинката, къде беше. Така. Нали така? Да, е тук е нека. Ех, Стефане. Сега, слушай, събота и неделя беше затворена цяла София. Усети ли? Неделя май. И събота, и неделя. Беше. И събота и неделя не затвориха цяла София. Да. Всъщност заради маратона в София имам... Участва ли Не, успях да заснема някакви кадри от подреждането, началото, преди старта на всички участници, които бяха с рекорден брой тази година. Всъщност 41-во издание е това на най-мащабното спортно събитие на София, Маратон София 2024, естествено. Да. С ново трасе... рекордните бройки на участниците са 6500. Човека са се пуснали, да, за това едно различно преживяване. Да. Всъщност, класическата дестинация от 42 км и 195 метра е тази в неделя. Всъщност, за това в неделя беше затворено. В събота е била друга дестинацията. За първи път записалите се само за големия маратон приближават 1000 души. Така че изключително... Те мисля, че са тръгвали от Батенберг, Люлин. От Люлин се връщат моста Чавдар и се връщат на Батенберг. Да. Такъв е бил маршрута. Да. Горе-долу така... Защото тази дистанция отговаря на километрите. Аз имам друга идея. До година горе-долу до Вакарел са толкова. Направо ги отпушвайте на там, пък всеки се прибира както намери. Хем няма затваряме града. До Вакарел да тичат? До Вакарел да си тичат и после там да си ги чакат коли или ако искат още 42 на обратно. А не знам къде се пада 42 км, но примерно там някъде Ихтиман. Както и да е, да. Разбрахте. Тук може би леко да вметнем само, че неколкократно и на Дани и на мене ни е казвано, както и на вас да кажа, като ни изпращате такива кадри, телефончето го завъртите.
хоризонтално. Вярвам, че Коце Панчев горе ще ме подкрепи. Така. Аз също съм съгласна, че ще те подкрепи, но също искаме да благодарим и на Стефан Витанов, който се включи в това тичане. Добре. Това тичане, нали, в този маратон, да, тази година. В това бягане, да, благодаря ти. Всъщност беше абсолютно неподготвен. Каза, че 2 месеца не е бягал, да, но... решава, застава и избяга ги. Каза, че е било много... 10-те или 42-та? Не, 10-те. Мисля, че да. Е по-малката, да. Така че му благодарим, нищо, че телефона беше наобратно. Ама, това Даша ли го е снимал? Да. Да, аз мислех, че си ти, затова го потвърлих толкова. Да, разбирам. Да, е, да. Иначе... Аз веднага си извих ръцете, нали? Да, да, бил си те, но все пак, да. Технически имаме уменията да го представим, но по-готино ще е да завъртя на екрана. Да. Сега, искаш Иванката да завърти камерата? И ние да седим. Да, и да застанем. Опа. И ние. Полечка. Да, Бянко е нерото ли разсипа? Да, ама ти. Аз ще се пина, докато тукат рекламите. Сега рекламираме ли? Айде реклама. Защо? Здравейте отново, уважаеми. Тя най-вече при нас, редовната, не мога да фана точно с каква цикличност рубрика, но присъстваща в предаването ни рубрика Биохакинг. Преди да стартираме темата за деня, да ми кажеш защо е женския символ новото. Ами защото малко или много, ако ние подобрим знанията на дамите, да, това се отразява на всички. Да. И всъщност моя фокус наистина е да се фокусирам, а и все пак защото съм жена и това ми е, да, по-интересно, нали, да помогна на максимално повече жени и момичета да разберат тялото си и как да се чувстват най-добре в него. Други въпроси. Втори ми въпрос е защо няма и мъжкия символ, то може да е, нали, дамския. Примерно на гът, някъде има нещо и за мъжете. То мъжкото се подразбира навсякъде, нали, смисъл... Добре, знаем. Значи, така, малко витиевато се измъкваш, но приемаме в край на краища. Може да ме питаш и за мъжката менопауза, за андропаузата. Не е лошо, нали, да направим една тема. Защо не говорим за нея? Ние сме правили с доктор Първанова за андропаузата. Сме разговаряли миналото година, ноември, нали, мовембър, да, да, месеца на мъжа и така нататък, но сякаш малко остава така в периферията. Ами трябва, защото всъщност последни проучвания показаха, че днешният 30 годишен мъж има тестостерона на 50 годишен през 2000-та година. Реално... Да, положението хич не е розово, да, и всъщност начинът ни не е при всички. Средностатистически. Да, сигурно някаква смисъл извадка. Смисъл от затлъстяване, да, от липса на движение и от прекомерна употреба на всякакви вредни неща. Устройства, телефоните, така, също, така, нали, смисъл, доказано е, че те влияят върху производството на хормони също. Да. Така че нещата са наистина, трябва да им се обърне внимание. Аз се радвам, че и с този форум, който предстои края на месеца с Longevity Fest, доколкото разбрах, даже вече няма места, което значи, че има интерес, да, по темата и трябва да се говори. Днес... Със сигурност трябва и ще ни разкажеш, да, и за него. Попаднах скоро, между другото, на една смешка, такава, ако... относно... Не, спокойно. Не от тия. Да, ни изтръпва, като тръгна нещо такова, но беше нещо от сорта... Щом съвременният мъж позволява на жената да му плати вечерята, да плати вечерята, нали, като излязат, най-добре да й позволи да го изпрати до къщи, защото... Всякакви обикалят, точно да кажем. Да, има някакво, което е, нали, окей, да има баланс, равнопоставен и така нататък, но си има неща, които... Сега това сте се установили кофти, което каза. Ами, да. Не е приятно. Да? Най-вероятно няма да звучи добре и това, което ще ни споделиш сега като данни, но пък за сметка на това ще кажеш как да се противодейства за пременопаузата и менопаузата при дамите. Да, точно това е нещо, което ние знаем и постоянно чуваме за негативните ефекти от всъщност перименопауза. Реално се явява 10-15 години преди реално да се случи менопаузата. Може да е 35, след 35, след 40 годишна възраст, те промените постепенно започват. И реално често пъти дамите наистина опитват да забременеят, а вече имат симптоми на перименопауза. И всъщност много неща се променят в женското тяло.
И за това всъщност трябва жената да разбере какво се случва, да не си въобразява, че тя е луда. Около нея обществото всъщност и кръга, с който да бъде подкрепящ, защото често пъти точно това се получава, че ние си мислим, че си внушаваме, че си втълпяваме, опитваме се да положим повече воля, усилия и често пъти сами саботираме себе си, не слушайки нашето тяло. Какво? Ама срещу после... какво се... Да. Да. Да, ами, реално това, което се случва, има 36 или 38 симптома. Всъщност, жените почват да качват килограми, губиш коса, нямаш енергия, не можеш да спиш, топлите вълни, за които всички са чували, губим костна плътност, мускулна плътност, по-бавно се възстановяваме, мазнините специално в зоната около корема, паласките, по-висок инсулин. Тяна, той може би, Дани, това не е ли много широк спектър, бе, 38, ти се някъде точно, ще попаднеш. Абсолютно, ние всички попадаме там и реално при някои наистина тези симптомите, буквално след 30 годишна възраст, започва, защото прогестерона и естрогена, те неминуемо започват да намаляват, ние знаем синтеза на колаген, еластин, костна плътност. Със всяка следваща година ти не си в най-добрата си форма. Реално човек се развива до 20 и някоя годишна възраст. Нали, ние можем да подобряваме и след това трябва да задържим, да поддържаме и да се опитаме, нали, да превантираме този бърз пад на всички неща, които неминуемо се случва след навлизане на, в менопаузата. Но точно защото този период е страшно дълъг, перименопауза, и не се говори толкова, не се говореше толкова много, защото сега става доста популярен. Нали, интересно да разберем как жените да не се самосаботираме в този момент. Интересното е, че вие, примерно, мъжете, най-основният хормон, който на вас ви трябва, тестостерона. Той се случва в тестисите, всеки ден произвеждате, дали спите или не спите, няма никакво значение, тестисите работят. Процесът си тече, да. Докато при нас въобще не е така. В смисъл, хормоните се произвеждат в рамките на целия месец и всъщност има периоди, в които ние, ако не послушаме тялото си, можеш буквално да саботираш и да не произведеш прогестерон, да изпуснеш момента, който ти е за това производство и после да прескочи цикъла, да имаш проблеми. Нали, всички тези неща зависят много от нас, защото всъщност начинът ни на живот влияе на това дали ще успеем ние да се справим и тялото ни да произведе хормоните. А това също е симптом, нали? Прескачане, закъсняване, по-кратък да е периода на идване, по-обилен или съответно нередовен, да прескача. Абсолютно. Последната година-две преди реалното настъпване на менопаузата, когато вече една година си нямал никакъв цикъл, това се случва доста по-често. Но всъщност хормоните ни много варират 10-15 години преди това нещо да започне. И за мен беше изключително интересно да разбера, че всъщност съня е номер едно нещо, което ние трябва живи и умрели да се борим за него, защото всъщност през нощта е много важно над бъбречните ни жлези да успеят да се възстановят, за да имаме кортизол за деня. Ако ние нямаме необходимото количество, тялото никога няма да започне да произвежда прогестерон, естроген, нали, да отиде към женските хормони, защото към половите хормони, защото в момент на оцеляване, когато ти имаш нужда от стресовите хормони, всички репродуктивни функции се затварят. Това не е добра среда ние да създаваме поколение. Да. Така че затова и много от жените наистина под стрес, те губят редовната си менструация. Почват да имат отклонение от цикъла, но всъщност най-големия стресор е недоспиването. И ако мъжете имат 6-8 часа, са им достатъчни да се наспят, при жените трябва да прекарваме между 8 и 10 часа в леглото, за да може да имаме 7-9 часа нормален сън. Което това, обаче... Аз не знаех за тия данни. Ти си съгласна, защото спиш по 11 часа, нали? И се припознаваш в това. Аз усещам изключителната нужда от това ти да имаш толкова часове сън. Но често пъти реално нямаме подкрепящата среда за това нещо. Какво толкова, нали? Легнал си в 10:30-11, в 6 часа трябва да си се наспал. Ами не, жените не винаги сме се наспали. Да. Последните няколко часа точно, които е REM съня, от които ние губим, те отговарят за емоционалното възстановяване, за нервната система. Докато дълбокия сън, то отговаря за физическото ни тяло, нали, там да може да се възстановят мускулите. Ние често пъти през деня не сме натоварени от прекалената физическа работа, докато емоционално нервната ни система е изчерпана. Мозъците мислят, не можем заради това да заспим. И тези
Рен фазата да са... е много по-нужна и много по... За жените е изключително, да, и за креативност, и за... За паметяването ставаше тогава наученото, нали? Точно, да, да. Да, но, но на нас не ни достига. Защото, нали, много пъти го чувам от мъжете. Е, тя жена ми трябва просто да стане да заведе децата на училище, да ги оправи за училище, пък после цял ден да прави каквото иска. Но на тебе един ден, в който не си се наспал, няма нищо общо като производителност, като качество. Mm-hmm. С да това, не говорим което... с натрупване, ако, станат, ако стане практика това нещо. А то, не, както а то една жена забремене, нали, в последните месеци, то съня ти се обърква, след това с ставане покрай бебето, кърмене, слуха ти се изостря, ти постоянно си на щрек. Всъщност, според мен, жените, след като станат майките, просто искат, не искат, много по-трудно им се случва на спиването и отнема голям ресурс да фокусираш това да ти стане приоритет. Но се обръщам сега към жените. Има възможност да се концентрираш в това нещо и да си обърнеш от внимание. От теб зависи. Да, от теб да, зависи. Абсолютно. Да. И от това зависи също да отслабваме. Защото ако ние не спим добре, се разваля нашата, да, абсолютно метаболизма на мазнини, въглехидрати, да, също зависи от, от съня ни. Аз не знам, някак си оставам с впечатление, че когато вече се появи, а и по време на бременност, разбира се, но и когато се появи бебе, сякаш всичко се подчинява на него, нормално, нали? Но до доста късен етап майката си казва, някак си се неглижира, това, абсолютно, което казваш. Мога и така, свикнах и така, а това всъщност напред в годините ще окаже влияние. Да. Липсата не на сън, постоянната умора, пренебрегването на себе си, разбира се, в името на детето си, това всяка майка ще го направи. Но жените го правят в името на децата, в името на семейството, на мъжа. Винаги те остават, повечето пъти остават на последно място, защото някакси да се грижиш за себе си е егоистично. Да. Не, ти трябва да си здрав, за да можеш да се погрижиш за другите, защото да, да, ако на 30, 40, 45, 50 се до някъде смогваш, да, и тялото ти успява да компенсира умората, с натрупване на годините всъщност тенденцията е вече да мислим как искаме да изглежда последното десетилетие от живота ни. Да. Нали, да може да си връзваме обувките, да може да ставаш, да сядаш, да клякаш, да носиш торби. Тук не говорим да изкача Еверест на 100 годишна възраст, нали, там да празнуваме юбилей. Говорим за съвсем битови неща, които са всъщност, те ще бъдат изглеждат елементарни, но всъщност изискат страшно много усилия, доста години преди това човек да започне. И другото, което наблюдавам, дамите правят много голяма грешка, точно защото по промяната на хормоните започваме да качваме малко повече килограми, без да променяме нищо в начина си на живот. Дори да си спортуваш както си спортувал или никога да не си спортувал и се храниш без промяна, започваме да качваме мазнинки. Това е естествено, защото женските полови хормони те се произвеждат не само в яичниците, но и в пастната клетка и част от тях в надбъбречните жлези. И на тялото му трябват, даже се препоръчва да качим в възрастта 40, 45, 50 годишна възраст 1-2% повече мазнини. Но казвам 1-2, тук не говорим човек да е затластял, да е с наднормено тегло. Но всъщност много е трудно една жена в перименопауза да поддържа, и всъщност е вредно за нея да поддържа стандартите за, на манекенките, примерно от Victoria's Secret 96-90 и да е кожа и кости. Да. Защото само да вметна, че не предпочитам 96-90, предпочитам 120-80. За мен това е по-важно. А защо? А защо тогава спазваш 96-90? Е, как ще ги спазвам? И от Виктория Сикрет спосилно ни притеснява. Да, да, да. Не, не успявам да ги спазвам, но друго ми е по-важно. Да, много си правя тя на стези. Но в момента, в който видим, че се закръгляме и това не ни харесва, кое е първото, което правим? Купуваме по-широки дрехи. Ами често, това би било по-добрия вариант, но хората почват диета и почват да спортуват повече. Почваме да се натоварваме и да както сме го правили покрай бал, сватба на 20, когато сме имали някаква цел. И всъщност в тези моменти се случват травмите. В тези моменти тялото на една 40 годишна жена няма този капацитет и тези нужди и възстановителна способност, както на едно 20-25 годишно момиче, да кажем. И в момента, в който ние намалим обаче калориите, които приемаме, моята практика показва, че голяма част от дамите, за да бъдат с нормалното осложнение, да не бъдат дебели, понеже цял живот са били на диети, те, за да поддържат нормални килограми, те са нон-стоп в лишение. Ако една жена трябва да приема 2200-2500 калории на ден, средно ние приемаме 1600-1800. И този
тази разлика от едни 800 калории, обаче тялото ги взима и спестява от това да прави кости, да прави мускули, да ни е високо кръвното, се са ни студени крайниците, почва да ти капе косата, почваш да не запомниш, нали, ние рекламираме гинко бихоба, ама всъщност на нас ни трябва енергия и тялото спестява. То за него е важно да е живо, не го интересува дали съм набръчкана, с бяла коса, нали, дали са ми начупени ногтите, но всъщност аз, когато не му дам ресурса, то няма откъде да го направи, без значение колко добавки ще си купя да пия. Без значение на колко процедури ще отида. Ако на мен ми липсва сън, движение и качествено хранене, защото аз самата съм голям фен на фастинга и много ми помагаше за някакъв период. 2-3 години аз се храних само веднъж на ден. Всичко е супер, за да поддържам някакво телосложение, обаче с годините, за един път на ден, аз не мога да поема белтъка, от който имам нужда. На, в момента доказаха, че най-важното за дълголетие е да приемаме необходимото количество белтъци на килограм. 1,6 до 2 грама на килограм. На мен ми трябват поне 100 грама белтък на ден. Това какво представлява в някаква храна? Ами, можеш ли ми го опишеш? 3 яйца, 20-21 грама. Пилешка пържола на 100 грама има 20 грама, т.е. ако изям 200 грама пиле, ще са ми около 40 грама белтък. А колко са ни нужни? 100 на мен. 100 на теб. В нетренировачен ден. Да. Нали, а всъщност, ако трябва да, за да се движа и да тренирам, защото това също е супер важно. Трябва да и още повече. Трябва още повече. Аз трябва 5 пъти в седмицата да тренирам. Да. Трябва, нали, говорим да имам да се възстановя, затова ми трябва и сън, ама и много храна. И всъщност никой от нас не го прави. Да. И почваме да недовиждаме. Да. Почваме по-бавно да се случва регенерацията, по-трудно да запомняме, да си виждаме целулита, разширени вени, капилярчета, отпусната кожа. Нали, някакви неща, които приемаме, че са нормални и са въпрос на устаряването, но всъщност ние сами... Ами да, защото реално децата, като се замислите, те се движат, но нали, в нормалната си среда би трябвало те да имат свобода и да имат желание да се движат много, да ядат, когато са гладни, да имат нуждата, да усещат глад и да имат нужда от енергия и да спят много. И всъщност, колкото повече това го намаляваме с годините, защото трябва да се работи, защото трябва да си постоянно мобилизиран, да следиш някакви неща. И всъщност ние си саботираме сами тялото. В единия случай от стрес някои похапват нон-стоп, други спират да ядат. Но всъщност тези базови основни неща, нали, естествено състояние на духа, да бъдем тук и сега, нали, да имаме някакви цели, да имаме хора, с които имат стойност за нас, да имаме социалния живот, те са много важни. Но в същото време жените почват да търсят вече пластична хирургия, естетична дерматология. Ама започват кога? Чакай да проследиме хронологично. Това от перименопаузата ли почва? Не, те са промени вследствие на промяната на хормоните. Но всъщност ние се опитваме... Не го осъзнават откъде. Не си даваме сметка. Нали? Ние знаем, че окей, дразни ме, че имам целулит, дразни ме, че качвам килограми. Осъзнавам, че не помня както съм помнила преди, ама то може би е нормално на 40 да имаш болешки. Може би е нормално да си качил, нали, да не си свалил килограмите след раждането. Нали? Някакси, ако гледаш масата, те много неща са нормални. Ама по тая логика ние в България на 62, до 62 години хората живеят без в сравнително добро здраве. И от 62 до края на живота ти, което са още едни 15-20, дай Боже, повече години, то е една агония. С болести, А за проблем... жените ли говориш? За всички говоря. За всички говоря, но въпросът е, че жените са по-стрикни. Да. Мъжете, като нещо не има окей, те са по-склонни да кажат, ми не е страшно, че днеска няма да отида да спортувам, уморен съм. Докато жената, аз нямам сега, воля. Усетихте. Не, жената ще каже... Оф, малко ми е волята, не съм нали, достатъчно сериозна. Ние се самонаказваме, ние сме прекалено строги към себе си и често пъти сами си даваме някакъв така укор. Той не идва от другите хора, той идва от нас самите. А добре, откъде е насъдено това нещо? Така сме създадени. Винаги, нали, момиченцата трябва да са добрите, трябва да се харесат на всички, трябва да... Чуваш ли? Да. Това да, се повтаря, това е добра. Да, еми. Нека да не прибързваме. добре, ти всъщност
Могат ли да те потърсят за консултация или... Разбира се. За процедури имаме безплатни консултации. Да. Нали, защото всеки, който има нужда и иска да си направи нещо, което е свързано с продуктите, които предлагаме, те са безплатни консултации. Отделно имам и естетични консултации, които са ти може да живееш в друг град или в друга държава. Искаш да се консултираш онлайн на базата на нещата, които за теб са важни и ти правиш, кое е добро и кое не е добро. По-скоро консултациите са някакво нагаждане. Ти докъде си стигнал и аз да ти дам някакви ресурси, нали, да ти дам друга гледна точка. Всеки специалист ще каже различни неща. Всички се фокусираме и се развиваме. Науката толкова бързо се развива. Но до момента, в който човек не иска да погледне и да приеме сам отговорност за себе си, до безкрай можеш да плащаш и за процедури, и за добавки, и за кремове, но те никога няма да дадат този резултат, от който ти наистина да си доволен. Но всъщност ние, особено за по-слабите жени, оказва се, че по-пълните, въпреки че имат килограми, те не страдат от остеопороза в такава степен. Защото всеки път, когато ти ходиш и на тялото му тежи, ти стимулираш производството на костите, на остеобластите, нали, тази тежест, тя за тях е един стресор, който е позитивен стресор. Да. Слабите жени обаче, които точно така, за да изглеждат добре и да се поддържат, те са с минимално количество подкожни мазнини. Често пъти те тренират много, по 5 пъти на седмица, ходят на силови тренировки. В един момент се чудят, ама аз що не става? Тренирам, ама не става, мека съм, нали, skinny fat, както го наричаме. Ти нямаш достатъчно белтък и това е голям стрес за тялото. Поемаш по-малко калории, то почва дори да разгражда белтъка от тялото, което по принцип не е типично за човека. Ние винаги първо ще разградим захарта под формата на глюкоген, която имаме в мускулите и в черния дроб. Ще разградим мазнините. Така сме създадени. Те са нашата резерва от енергия. Най-нормалното в някакви моменти да натрупаш малко повече, следващите моменти да отслабнеш. Да имаш запас, цикличност, да. И тялото е нормално. И ти не можеш да си целогодишно едни килограми и да не мърдаш и, нали, да страдаш, че тук си качил килограм-два. Хората с... То дори корема ни, замислете се, то е кухина, която се разширява, както е при змиите, като изядат нещо. Моята се разширила доста, между другото. Ние винаги сме стегнати. Опитваме се да държим емоциите и при жените това се получава, че всъщност напрежението, което е в ставите, нали, в лицето, тези емоции, които ние не можем да преработим, защото обществото не винаги ще ги толерира, те се натрупва блокажи тук и в пелвиса, в таза. Всичките тази обаче блокирана енергия на нас изключително много ни пречи и сега е октомври, месец на превенция на женското здраве, рак на гърдата. След това миналия месец беше на рак на яйчниците. Статистиката е ужасяваща. И между другото нещо, което на теб много ще ти хареса, сигурно съм, че ще го повтаряш в бъдеще, излезе проучване, че реално сутиена е много вреден. Жени, които носят сутиен 24 часа, имат 3 четвърти по-голям риск от другите. Дами, които не носят изобщо, техният риск спада до 1:168, какъвто е риска на един мъж, който никога не слага сутиен. Или понякога слага, да кажем. Надяваме се никога. Всъщност, притискането на зоната около гърдите, притискането на лимфата и нейната невъзможност да се движи, всъщност е в основата. Точно ходейки, движейки се, правейки си масажи, лимфни дренажи, ендосфера, това работи за лимфата. И когато лимфата не се движи, е блокирана тук, всичките токсини, нека да не забравяме, че лимфната ни система, основната и част, 70% от нея е в горната част на тялото. Лимфни възли, най-много около слънчевия сплит, стомаха и реално обаче всичко от подмишниците, токсините, което ако не може да се дренира, то много лесно отива към млечните жлези. И заради това дори са правени проучване хора, които имат, жени, които имат кисти и някакви проблеми, като махнат за няколко месеца сутиена и изведнъж тези неща естествено изчезват, защото този блокаж в зоната, особено ако си свалим вечер сутиена и виждаме къде е бил, нали, често пъти с годините, то точно това се вижда. Почваме да трупаме по странни места. Подуваш се под мишниците, подпухнал си по гърба, шията, в долната част, нали, често пъти вие дори ако загледате по улицата хората, те имат този подпухнал нездрав вид, дори да са с едни клющави крака, нали, тънки крайници. Това са натрупване на токсини, лимфа и точно това е нещо, което за съжаление с годините и с намаляване на прогестерона, на естрогена,
но много повече при жените. За, нали, защото при нас лимфната система е много по-уязвима заради флуктуациите на хормоните. Нали. При нас те много влияят. Само в месеца ти можеш да варираш килограм, 2-3 покрай овулация или преди менструация. Задържане на течност има дами, които качват 3 кг от сутрин до вечер. Само за задръжка на течности. И ако вечерта се събудите, имате остатък от чорапите, къде са ви стискали, чорпогашника, колана. Всичко това говори, че вие допълнително натоварвате и пречите. Вечер, като гледаш или не? Не, няма. На краката нямаш. Не, тук може би около кръста имам. Зависи как се обличаме. Да. Това е свързано и с дрехите, които носим. Mm-hmm. Просто в топлите месеци е по един начин, зимата е различно. Да. Това за сутиена съм чувала, но съвсем... Значи ти ще го повтариш. Обратната... Защото аз вече забравих статистиката. Но в съвсем обратната посока. Мен ме караха да слагам и да нося, защото аз не обичах и никога не ми е било удобно. Но в танците и така нататък ме караха да слагам, за да не се получава някакъв заради проблем. Заради увисване на кожата. Всъщност едната идея за да имаме хубав бюст, който да се задържи, дори оттам идва и това да спим с сутиен. Нали, не, за да не... Но въпросът е, че ако има банели, ако има притискане, това е страшното. Да, всъщност, естествено, че в ежедневието няма как в нормалния живот да ходим всички без сутиен, особено дами, които имат по-едър бюст, особено раждали жени, кърмили жени, то ти създава дискомфорт. Да. Но идеята е наистина вкъщи да сме с удобно бельо, което да не стиска, да не ти остават следи, банелите да не се впиват, особено за нощно време, ако някой спи с сутиен, той да бъде от типа спортни потничета, които наистина нямат това притискане на тъканите. Но да, има го като тенденция да се препоръчва повече да се носи заради естетиката на бюста. Но то е свързано с кожата и с апорта на съединителната тъкан, която неминуемо гравитацията оказва влияние, ако нямаш сутиен. Но реално тази задръжка пък на лимфата е което води към раковите образования. Yeah. Затова ние препоръчваме на всяка жена след 35, след 40 годишна възраст, задължително поне веднъж седмично тя трябва да се погрижи с един масаж, дали ще е на цяло тяло, дали ще е лимфен дренаж, дали ще е ендосфера на цяло тяло. Просто трябва да намери някаква практика за себе си, която да работи, защото ние има и много фасцията по цялото ни тяло. Тя реагира страшно много и на... Оказва се, че има 7 пъти повече нервни рецептори, отколкото мускулите. И често пъти с годините жените почват не само и мъжете да страдат от замръзнало рамо. И ние си мислим, че това е травма на мускула. Като и лакът е същото ли? Ами или специално при рамото те не могат да си вдигат, да си вдигат до определено място ръката, но всъщност не е от мускула, а от фасцията. А фасцията, тя оплита цялото тяло и затова, примерно, лявото ти рамо е свързано с дясно коляно, всичко е на кръст, нали си, има толкова голямо значение. Затова масажите от векове са с доказан здравословен ефект. Много неща има, които ние да се обърнем повече към природните и доказали се във времето методи, отколкото да прибягваме в момента също е доста популярно да се взима хормонозаместваща терапия. Аз към момента не мога да изкажа... Нали, моето вътрешно, първото ми усещане не е позитивно. Негативно, както нали, преди години, знаете, всички противозачатъчни за момичетата станали само на 13 и за... просто ето така да си пие без да има проблем. Нали, това е било и много... Да, страшно много момичета в момента страдат от това нещо. Вече се доказа, нали, че с дълги години прием на противозачатъчни, те са ужасно вредни за тялото ти. В момента никой не знае какво ще се случи след... Какво ще докажат изследванията след 30-40 години от тези... Поне се работи нон-стоп в тия. И то се работи, но отнема време. Да. Просто защото всички ние сме тестови зайчета утърпевши, на новите неща. Докато... А добре, можем ли да систематизираме така нещо супер практично в три стъпки? Значи, сън, казахме, супер важно. Сън, супер важно за жената. Ако може сутиена по-рядко. Да, да си намерим масажи. Удобни сутиени. Масажи, ендосфера, лимфен дренаж. Нещо, което е на цялото тяло, е много хубаво. Също така, нещо, което помага в ежедневието е супер бързо, е дишане само за да се успокои нервната система, защото по-голямата част от жените са по-скоро стресирани и повече време прекарваме в симпатиковата, която е нали, за оцеляване нервната система. Дишаме от лявата ноздра, запушили сме си дясната. Това за жени ли само? За всички. Нали, всеки, когато е стресиран, да не си издухаш, поемаш да и издишаш от там, като можеш да варираш, ако можеш 4, броиш до 4 или 5 или 6,
поемаш 4, издишаш до 4. И това е нещо, което може да го направим. Запусваш дясната, дишаш лявата. Дишаш и издишаш от лявата. Това е за успокояване. Не? Не. Когато си изнервен, може да го правиш само с лявата ноздра. Когато искаш да се балансираш, когато просто профилактично, можеш, разбира се, това от йогата, да сменяш едната и другата ноздра, алтернативно дишане, но специално за успокояване, това само от лявата е много, много лесно и много, много защо бързо. Лявата? Какво е да? Тя е свързана с симпатиковата нервна система и по-сложно, за да балансираме, нали, действието. Защото когато сме в стрес, ние сме постоянно в режим оцеляване. А когато парасимпатиковата се свързва с храносмилане, покой, сън, и ние затова вечер не можем да заспиме. Затова ти си лягаш, уж си уморен, но мозъкът ти цикли. Много пъти хората се будят и през нощта, не можейки, нали, събуждат се към 3-4 от различни тревожни мисли. Да. И всъщност това е основен проблем на жените с напредване на годините – безсънието. Много страх. Значи, Дани, ти ще си вече млада, защото нямаш проблеми с съня. Надявам се. Да? Надявам се. С съня нямам, но с други неща може и да имам. Да, благодаря ти. Наистина беше много полезна. Надяваме се следващия път да е нещо за мъжете. За да, добре, да, ще бъде за мъжете. Да, благодарим. Дишаме сега през лявата. Да. Ето ни след рекламите. Да, след дишането през лявата ноздра, забелязва ли, че като поемаш дълбоко въздух на няколко пъти и леко ти се замайва? Не. Е, как не? Добре, забелязвам. Да. Забележи го. Добре. Просто не слагай тубата слепило под носа си, като правиш тия процедури. Това, което каза Тяна, веднага правя асоциация с тия предупреждения и опътванията така в самолета по време на полет, как ако стане нещо, не дай Боже, инцидент и паднат маските, първо сложи тая на себе си. Тогава на детето си, на половинката си. Така. Да, така е. Първо на себе си, за да можеш ти да си... Не да почнеш да обслужваш, да. Абсолютно си прав, докато разливаш там кафето, аз ще ти разкажа. Кафе е много такова, много избухващо. Така, посочиха всъщност кой е актьора с най-красиво лице в света, Стефане. Не знам за неговия тестостерон, въпреки че е на 34. Не. Не, добре. Не е той. Казва се Аран Тейлър Джонсън. Аран Тейлър Джонсън. За него ще казвам. Всъщност е най-красивото лице ми. Прилича ми на Сано. Сано е по-красив. Сано е по-красив, да, съгласна съм. Аран Тейлър го е чувала майка му и всъщност, хората от блока. Да, но всъщност го е чувал и лондонския хирург Джулиан Де Силва, който определи топ идеалните мъжки лица, използвайки правилото за златното сечение. 34-годишния актьор, за който казахме преди малко, Джонсън. Аран. Пропорциите на лицето му са 93% перфектни. Значи, той е абсолютно категоричен победител, като всички черти на лицето са били измерени по отношение на физическото съвършенство. Не знам физическото съвършенство дали означава симетрия, защото за мен не означава това красотата. Ами то не беше... Може ли пак да го видим, Алекс? Може пак да го видим, да. Просто на мен не ми се струва пък чак толкова симетричен или асиметричен или какво. Ами не, може би идеалното разположение на очи, вежди, нос, големина, устни, брада, челото обаче, тук е голямо, да коментираме, виждаме, не знам. Не знам, може общо взето това е най-красивото лице, така че може да спорите с доктор Силва. Да, доктор Силва го казва. Доктор Де Силва го казва, който му е приятел всъщност. Нали, той затова така. Ти ако направиш, надявам се мен да препоръчаш. Разбира се. Да. Разбира се. Само че с сребърното сечение ще смени, златното вече е заето. За така асиметрично лице може да ме дадеш пример. Може, да. Сега, на второ място в класацията е звездата от сериала Емили Париж, 32-годишния Люсиен Лависконт. Няма да го видим сега, предполагам. Но не той... знам, аз между другото съм гледал реклама на това Емили Париж. Сега не мога да спомня кой е Люсиен, но вероятно е някой симпатяга. Еми... По-мескал е на трето място, от новия гладиатор, ако се сещаш кой е. Не. Абе, просто, аз защо трябва да се измерва красотата? Красотата ще спаси света, нали? Така се твърди. От кой ще го спаси, не знам, ние се разпиляхме от войни от това. Да, абсолютно. Не видях някой красавец да е предотвратил нещо. А, в челната десятка влизат още Джордж Куни, Николас Холт и така нататък. Ма Джордж Куни не трябва ли да е на първо място? Еми, който прави класацията. Джордж трябва да е. Айде, доктор Силва. Аз друг харесвам от кой? Идрис Елба. Тъмнокожия, много хубав. Ти не ти харесва. Не ти излиза в момента. Да.
ще ти излезе и като го видиш, ще си направиш им плакат. Тук ще стои до часовника. Да, имам си аз плакат тук на красиви хора. Светло Дидо? Да. Светло Дидо е на 11-то място. Обаче на 11-то, не влезе в 10-ка. Те казват челната десетка. Да, нали? Да, да. Ако беше челната 11. А що челната, защото му е голямо челото и може да се изпишат 10 имена, да, ли? Да, за това. Да, разбирам. Точно. Разбира се. Разбира се и друго. Казах ти, че аз до 10-ти нали, под някаква форма ще стана дядо. Да. Нали? На 94 години го е направил Клинт Иствуд. Значи аз и Клинт сме. Той дядо или прадядо? Той дядо. Аха, той дядо. Дъщеря му Морган е родила момиченце. И Клинт на 94, където се вика, живи здрави да изгледа и тая внучка. Новороденото момиченце е кръстено Клео. Клео. Преди на 20-ти дни се е появил на бял свят. И с нея вече фамилия Иствуд се радват на 5 внучета. Е, браво. Знаменития дядо. Сигурно ще удари по едно рамо така в отглеждането. Две от гледай, много е готин. Готин, да. Има, разбира се, и малко тъга в тази снимка, но като върнем лентата назад, в младите години просто страхотно присъствие. С новородената Клео, казах ви, стават 5 внучета на Клинт. Две от тях, Келси и Лоуел Томас, кръщават за хората как си искат, са от... Добре, аз ще трябва да го прочета, защото са просто такива фамилии и наименования. Сега, Лоуел Томас Мърфи 4 е от Лори Мъри, така. А Грейлин Спенсър Иствуд от Кайл Иствуд. Така. Да, това е важна информация да се запомни. Не знаеш, правят цени дървета на така, дървото на семейството. Да, да, да. Тук това ще е с много, това ще е като храст направо. Така че, наистина, радост в фамилията на Клинт Иствуд. Аз стискам палец, този човек дълги години още да е здрав и продуктивен. Гледах един от, не знам дали не е и последният му филм това, той знаеш, започне да режисира преди доста години и да се снима. Един филм, в който сега не мога да изпомня името, но той беше такъв един възрастен особняк, роля, която до голяма степен някакси му пасва, да, и в реалния живот да е така, който започва да пренася наркотик, стана трафикант за някакъв картел, примерно мексикански, не знам, малко си измислям в момента. Но предвид напредналата му възраст, това, че не му пукаше от нищо, беше много труден за улавяне. И направи някакво страхотни удара такива. Накрая, разбира се, завърши по подобаващ начин, но успя да възстанови добрите отношения с семейството си, с което се беше така поотдръпнал. Готин филм е да се гледа, а сега виждаме и в реалния му живот радост. Готин, радост вкъщи. И особено определено, което аз много харесвам за артистичните хора, защото ако не си особен, някакси няма как да се види твоето, което носиш в теб и да те... Затова аз като кажа нещо и ми казваш нищо особено не си. Никога не съм разбирам, го казала, не дай да си измислиш в ефир реплики, да, които не съм казвала. Много неща ми станаха ясни сега. Стига, Стефане, така си говорил. Има други особени неща обаче и те са вкусовете на хората. Всеки обича различни неща. Да. Да похапва, да попива, да, нали, всеки си има негов вкус. Ти, примерно, най-странното нещо, що смеш? Боба, лява и... Така, да. Да. Уважаеми, сега ще попитам Стефан, какво е най-странното нещо, което обичаш да комбинираш? Ти не обичаш сладко-солено, не обичаш така да комбинираш. Не обичам най-странното, не мога сега, май нищо такова странно не мога да ти кажа. Не обичаш, да. А добре, би ли комбинирал да кажем кисели краставички, халапеньо и кола, като коктейл? Ама какво, чакай сега, колата си я пия, докато си ям кисели краставички. Не, смесваш всичко в коктейл. Така си го. В блендър и тази помия. Да кажем, да. Не. Моля ти се, виж Дуа Липа какво прави. И после ще изкоментираме. Виждаш, тя си прави такъв... Това е нейният любим коктейл всъщност. Е, кола със лед виждам. Е, кола със лед за сега, виждаш. Много приятно сътрудничество създават. Ето ти киселите краставички. А, тя сока взима. От киселите краставички. Когато падне, нещо падне. Да. Всъщност това го е споделила в социалните си мрежи, как смесва и кока-кола, сок от кисели краставички, сок от люти чушки халапеньо, с добавка малка краставичка и чушлета. Всичко това за нея е невероятен коктейл. Аз не знам защо на теб не би ти харесало.
Ами дай, аз утре ще взема. Айде ще го направим утре да го опитаме това. Сега първо виждам, че е друга чаша и не на нас тия номера. Ето връщаме на старата чаша. Ето краставицата. Да. Всичко комбинирано с кола, няма да ти казвам, че имам познати. Тя ще повърне, това е само за пред камера. Нали виждам, че се потвърля там и... Тук имаме сладко, кисело и люто. Не мисля, че е толкова зле комбинация. Може би от газираното нещо да... Той има толкова захар в напитката. Ама пишеш и диетична. И какво от това? То пак е с захар. Аз съм против да... Така, ти си против, но утре ще пиеш. Утре ще ти направя това коктейлче. Не, аз ще си пина, но въпросът е, че на кое казваме диетично? Един троен хамбургер и една диетична. Еми да, чакай сега, тук няма нищо такова. Не, не става въпрос за такова. Просто ти при толкова много захар мога да смесиш с каквото си искаш. Аз даже имам познати, които си смесват тази напитка с бира. Плюс топка с родолет. Пиваш и тръгваш. Значи утре ще го направя това на тебе, ако не го изпиеш с топка с родолет и бира. Ама защо аз да го пия? Аз не казвам, че аз го харесвам. Аз харесвам сладко и кисело. Абе, харесвам да се смесват. Аз обичам, примерно, кашкавал с торта. За мен това е много хубаво и е така. Не обичаш ли? Не ги искаш. Какви маняци работят тук. Кашкавал с торта. Да, кашкавал с торта. Много обичам. Аз си спомням, като малка Мария деше леща с кашкавал вътре, настърган. Да, много е хубаво. Съгласна съм. Аз мисля, да. Никой друг на света не го опитва. Не, как защо? Това е много хубаво. Леща с кашкавал. Както и примерно пържени картофи, бъркани с яйца. Това е хубаво, да. Това е хубаво, те, защото е един... Да, да, защото си пасват. Май да не си пасват, пак си има... що не... Дай, объркай пържените картофи с лъжица мед, да кажем, и пораси с червен пипер. Не, може би с мед, не. Еми, не много е силен вкуса на меда. Не се сърди сега, де. Не, няма да се сърда, но не искам такива да ми подфърляш. Mm-hmm. Според мен това беше такава постановка за социалните мрежи. Мислиш ли? Еми, така ми се стори. Си измислила нещо, да. Което да... Първо, там, когато вече беше преполовила чашата, беше друга чаша. Но айде, може да е прелява, защото много лети имала това на това. Може. Второ, това, че съм слена на риза, не знам какво оправдание за омачканото си състояние в момента, но... Имате омачкана сега, не обръщай на мен. Така ли? Да, обаче искаш ли да видим едно видео, където нищо не е омачкано, задаваш и ти рисува и ти прави изкуствения интелект това, което искаш да видиш. И да видиш по колко красив начин се получава. Добре. Дай да го видим. Elephant in black suit eating hamburger in restaurant in Italy. Wow! Готино. Аз стига. Много ми харесва, да. Ти просто каквато и дума да добавиш, то веднага ти променя цялото изображение. Докато още я изговаряш и той почва с предложението. Да. Това са някакви частици от милисекундата, в които той интелект успява да... Аз стига, бе. Това има едни дигитални картини, които исках да изкоментираме с теб. Това е дигитална картина, която вместо да си сложиш картина на стената, си слагаш телевизор и ти се сменят дигитални картини. Харесваш ли това нещо? Не мога да си гледам телевизия просто. Първо, да. И второ, не е равно на изкуство. Разбира се, че по моето мнение, по мое мнение не е равно на изкуство, освен ако не са снимки от картини, но защо да имаш снимки от картини при положение, че ти можеш да поставиш една картина, която... защото може би ще въртиш 20. Имаш право и това примерно, е, и ти си прав. Ако е тая програма, която сега ни показа, казваш, искам цялото творчество на Ван Гог, да кажем, в 60 минути. Mm-hmm. И той почва в 24 часа, ти 60 минути да ги върти. Пак не. Не те кефи. Не ме кефи. Кефи ме, защото много красиви неща стават. Действително стават много красиви неща. Но това, не е равно това, на човешката работа, ние, на човешкия поглед. Алекс, имаме ли на видеостената, имаме ли такава връзка с... Примерно, моля да закачим тук изкуствен интелект и да си говорим и да... Не, сега не можем да се качим. Не сега. По принцип имаме ли го като опция, защото... Да му говорим някакви работи, той да ми отговаря. Примерно темата е сега, тя наговори и то отзад... Показва. Или да не е толкова, нали? Това като идеме в CNN, това ма, и там да го очакваме. Не, тук може да се направи една инвестиция от няколко стотици хиляди евро, примерно, за да бъдем на високо технологично ниво. Тогава да видиш, ще има ли вие това YouTube ли е, MobTube ли е, не знам какво е. Да, плюса какво е и така нататък. Аз нали трябва да съм добра? Не трябва. Не трябва, ти си добра. Да, понякога трябва да... Да си ти. Да. Исках нещо интересно да ти кажа преди това, обаче се разсеях с тази видеостена и се размечтах по-скоро.
Ама ще си го измислиме. Ние поне на видеостаната можем да си слагаме такива... А, сетих се, тия... виждал съм... виждал съм такива от тези телевизори, които ти каза, нали, на екран по-скоро, не телевизор, да... Все едно камина да гори. Нали? Или все едно сняг да вали. Твърдо ти. Извинявай, че така направих. Психологията ще каже, стоп, не, не ти си. Даже искърка леко запъваш. Просто... да. Е, защо не ти харесва? Ти какво искаш? И ще усетиш ли аромата, ще усетиш ли топлината, ще усетиш ли изобщо цялата атмосфера? Ти на картината какъв аромат усещаш? На бои ли? На картината? Да. Еми, не, там е визуален контакт, там е визуално изобщо си представяш нещата. Ти потъваш в нея и всеки път е различна историята. Има картина, която седеш дълги години в моята баба, винаги беше различна историята. Сега като я вида, пак ми се стопля отвътре и ми става приятно, защото веднъж по тази пътека, тя беше една пътека, стига като, която стига до една къща, не кой знае какво, но всеки път се случваше нещо различно. Ти си минаваш по пътеката, нещо те чака в къщата. Да. Смятам, че това е по-важното, отколкото да си измислям, че ми топли дърво. Така, сега ще изляза от ролята на дърво и ще те стопля с една информация за ураганите, която бях приготвил от миналата седмица. Ми стои, искам просто да го отметнем, защото той вече не е толкова актуален, Том Милтън, обаче идва друг, казан и нашата зрителка Алекс, която можем да включим с другия, да видим дали няма да ги... Да ги довърши. Виждаш, веднага виждаш какъв уют създава Алекс Божев на видеостената ни. Дръпни се само. Алекс, може ли го намалим този огън, че много ни нагрява? Внесохме уют, уважаеми, в студиото си. Сега ще ви внеса и малко разяснение относно това какво представлява урагана и всъщност ще ви запозная с 10-те най-силни, силни такива стихии, които въобще са съществували. Ние, слава Богу, в нашата зона сме сякаш пожалени от такива смазващи със силата си ветрове. Да. Има доста силни ветрове, които подмятат разни пликчета и ламарини, но не става просто такова. Общо, да, съгласна съм. Сега, всъщност, ураган, тайфун и циклон, в общи линии можем да кажем, че едно и също нещо. Ага. Всъщност, те са три природни стихии, които обозначават едно и също явление. Тропически циклон или тропическа буря. Значи като кажем буря, веднага това си представяме. Аз си представям, като чуя буря, си представям и дъжд. Нали? Просто комбинация от силен вятър и дъжд. В зависимост от това обаче в коя географска точка се случва, се използват различни наименования, както и различни степени. Има си скали за определяне на силата и съответно после пораженията, които нанасят. Силните бури в западното полукълбо се наричат урагани. Представя си, докато си отпиваш от кафето. Да. Бянко е неро, в нас се преплитат. А? Господин Христо, специални поздрави. В северозападната част на Тихия океан, това са тайфуни. Тайфун винаги като чуя си представям фуния. Не знам, това ми визуализира. Yes. Да. А пък като чуя фазан, думата си представям кофа за буклук от тия с капака големите. Това е. А? Това е, което ви интересува днес. Кое? Как си представяте вие фазан? Пишете ни на Instagram страницата, е точно 10. Извинявам се, очевидно не е само Дани с отклонение в екипа ни. Всички сме. Така, всички сме. До един. Значи за вихренето на въздушните маси, сега ще ви кажа, без значение от това как ги наричаме, тайфун, циклон или така нататък, когато се появи в южното полукълбо, се движи по посока на часовниковата стрелка. Винаги е така, тук няма изключение. А когато е в северното, е обратно на часовниковата. Това може би е от значение за позиционирането на някакви дадени обекти или не знам, но фактите си факти, трябва да се знае. Сега, 70-та година ви връщам, циклонът Бхола, може би се произнася, е най-смъртоносният ураган в историята на човечеството. Това е най-смъртоносният. Това е. За който има информация сега, преди време може би имало много други. През 1970-та година Бангладеш е под прицела, за съжаление, на Бхола. Никой не знае колко хора са убити, но до половин милион души са жертвите. Със сигурност са над 300 хиляди, до половин милион. Има много изчезнали, ненамерени и така нататък. Наистина смазващо това половин милион. Си представи се един град с размера на... не знам кой у нас е половин милион, но от големите градове.
примерно Пловдив да изчезна. Стефане, сега да, искам да те прекъсна, за да завършим днешното предаване с една песен на Кирил Маришков. Трибют към големия музикант, да. Да, нека да чуем. Добър вечер! Отново стоя на брега на реката и загледал водата, замислен мълча. Тишина и мъгла бавно скапа душата, младостта отминава като всяка мечта. И макар че от кал сме направени Господи, аз не искам в кал да прекарам живота си. И не искам тайня да стоя на брега, да очаква промяна и се да мълча. Как искам да живея в един различен свят. Не ми ни казвай, че греша, не ме тъпай назад. Моя път не е твоя, нека сам да вървя, нека с листа пропадна, поне за миг полетя. Никай. Добрият вкус и качество. Традиция за вашата трапеза. Започнете вашето утро с чаша ароматно кафе Бянко и Неро.